Здравейте отново с вашите въпроси и темите, свързани с Формула 1 и автомобилния спорт, които ви вълнуват сега. След информацията за ангажирането на Паскал Релайн от екипа на Мейнар, Иван Йорданов задава следните два въпроса. Дали Верлайн ще успее в Формула 1 или ще бъде новия по-директа, по чието стъпки приблизително той минава? И втората тема е дали Мейнер не се превръща в нещо като втори отбор на Мерцедес, с който би могъл да използва някои решения, да ги изследва и естествено да бъде полезен на Мерцедес, така както се очаква да бъде кооперацията между Хаас и Ферари. Значи, Верлайн е един от младите талантливи пилоти, от новото поколение пилоти. Мерцедес вярват, че той има достатъчно талант, за да бъде успешен състезател във формулата и са готови наистина да инвестират в него, като естествено предвид конфигурацията на екипите във формулата в момента, двете места в техният шампионски тим, които са заети от Хамилтън и Росберг. Вероятността и възможността за тях да предоставят някаква възможност на Верлайн е да бъде включен в някой от по-малките отбори, в случая с Мейнар, а пък естествено те като компенсация за ангажирането му предоставиха на отбора за движещи системи на по-ниски цени. Факт е, че те най-малкото ще се опитат да оценят таланта, начина на работа на Верлайн през следващата година във формулата и лично аз не се наемам да прогнозирам дали той ще бъде новия Пол Ди Реста, дали пък няма да бъде новия Михаел Шумахер, защото в крайна сметка в някаква степен участието на Михаел Шумахер в Джордан на времето, 91-а година, пак бе подкрепено от Мерцедес, макар че Еди Джордан твърди още, че си чакал ние 100 000, които е трябвало да му дадат и които тета или иначе никога не са му превели. А при всички случаи дават възможност на един млад пилот да провери своите качества в формулата и аз наистина ще съм любопитен да видя как той ще се възползва от възможността, която има пред себе си, защото през 2016 година Мейнар със сигурност няма да бъде този тим, който беше през миналата година или през по-миналата година, защото техниката, с която ще разполага Верлайн и неговите съотборници, както се очертава да бъде в екипа, ще бъде значително по-добра, не само за движещата система на Мерцедес, но и целият силов тракт със скоростна кутия, с елементи от окачването, които пък ще идват и от Уилямс, биха дали възможност на всеки един пилот да се представи значително по-добре. Що се отнася до използването на аеродинамични решения на някакъв пренос на данни между двата отбора, по-малко бихме могли да очакваме подобна връзка между този тим и Мерцедес, отколкото при Хас и Ферари, където наистина връзката ще бъде много, много пряка. И всички тези съмнения, които възникнаха още в края на 2015 година и за които Тото Волф директно запита ФИА за работата на двата отбора, съществуват в по-голяма степен. Мейнар е различен екип с много интересен начин на работа и едва ли Мерцедес, имайки своя потенциал гигантски, ще разчитат на Мейнар, за да добавят някаква информация за себе си. Просто тяхното предимство, техния начин на работа в момента са такива, че те не се нуждаят от подобен тип подкрепа, но естествено да, биха били доволни, ако могат по някакъв начин да получат още малко информация, но разликата плюс това е доста голяма. Така че не мисля, че това има толкова голямо значение. По-скоро, наистина, в крайна сметка, всяка една компанията си възможност пилотите, на които е помагала в ранните етапи от тяхната кариера, да достигнат едно добро ниво и да се види до каква степен може да се разчита на тях за бъдеще. Защото Хамилтън и Росберг в момента са на върха, но нещата се променят изключително динамично в формулата и трябва да се търсят и следващите звезди, следващите надежди в спорта. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с следващи ваши въпроси.